Както разбрахте, тази вечер, освен заключителен концерт, изпращаме наши 4 абитурентки. Специален е момента, винаги е бил специален. Специален е за момичетата, специален е за нас ръководството, защото след много години, повечето от тях са пели между 6 и 10 години, трябва да се разделим. И хубавото е, че на тях им предстои най-хубавата част от живота. Това ни дава сили да смятаме, че не са загубени за нашата кауза, детска китка. Те ще се развиват, ще бъдат с нас в нашите сърца. Ева, искам така просто публиката малко да те познае. Кажи им сега ти в кой глас пееш и обясни какво значи това глас, не клас, глас. Ами, аз пях в първи глас, първи нисък. Какво да пееш в първи глас? Ами, доста сложно и забавно, наистина. Всичките високи тонове са при вас, нали? Абсолютно, да. Те са нашите прими. Кой те доведе в детска китка? Кака Античка. Коя кака Античка, да ми каже? Ами, Кака Античка за мен е... Аз от нея научих, нали, за хора и отделно ходих на пеене преди това. И тя от доста време е пяла в хора. И каза, защо не пробваш? И аз реших да пробвам. И кой те изпитва като дойде тук? Госпожа Полонова. Госпожа Полонова, това е наша бивша колежка. От колко години пееш в хора? Ами, близо 10. От 10, ето, тя 10 Втори клас. Да, това е много давно, наистина. Колко турнета имаш с детска китка? Мисля, че са 5. Да. Испания, Русия, Словения, Германия, Швеция. Имаш